А ние вярваме и ние знаеме, че Бог ще те използва в предавания, ако си спомняш. Аз абсолютно го вярвам. И а, наистина не е лошо да се правят такива предавания. Ние може и тук да направим. И има какво да кажем на този свят. Даже има много колеги, които правят такива предавания. Те са доста успешни и може да се задават въпроси. И Бог да нареди да организираме нещо такова. Така че това е полезно, брат и стри. Аз съм също така някой път. Има така благодат. Това помазание ме държи 2-3 дни даже след това. Не веднага се изпарява. Той както при Моисей, ако си спомняте, той отиде в планината, горе при Бога и беше 40 дена там. Казва се, че нито яде а, нещо, беше в пост. Нали така? Обаче след тези 40 дена Божието присъствие беше толкова силно, че той слезе при хората долу с плочите, ако си спомняте, и чак лицето му светише от това присъствие. Сега, не така буквално с такава светлина, а от помазанието просто те изпълва и той е като някакъв духовен ореал, то се вижда върху човека, когато се изпълнен. То си личи, както беше и случая с Стефан, беше изпълнен със святи дух и тъй като го гледаха, казаха, лицето му приличаше като лице на ангел. Даже лицето ти се изменя от помазанието на святия дух. Така че това помазание не е случайно, Бог го дава за всички нас и ние при всички случаи ще се чувстваме добре и то ще ни развивате първа, а и даже ще ни употребява по мощен начин всеки ден от вас. Бог да ви благослови. Имаме ли други? Някой да благодаря и друг? Казвайте. За всичко добре. Добре, брати и сестри. Продължаваме да си говорим и днес ще завършим темата за хвалението и за поклонението. Говорихме важни неща и трябва да ги запомним, че това е едно голямо наше мощно оръжие. Аз вярвам, че всеки един от вас в трудности го е използвал понякога. Има ли такива случаи? Някой да, да е бил в изпитание, да се е молил, да пел? и след това нещата да се оправили. И това е абсолютно всеки ден, може би, е да го правите на всяко място. Даже тук, понеже има близко гори, може да отидеш дори в гората и да си попееш силно, защото там в гората може силно да пееш, нали сега вкъщи. Да, като събираме гъби, разбира се, да. И гъбите връзват още по-бързо. Да, наистина, защото музиката, която Бог е създал, тя е нещо уникално, тя е творение на Бога. Значи всичко, което ние използваме, което правим, това е творение на Бога. Музиката е творение също, сестри и и тя е толкова красива. Даже казва се, че когато се роди Исус, когато се роди Исус, имаше овчари, си спомняте, там на полето, и ангела им се яви, им каза, че м м м м м м м м Днес ви се роди Спасител и така нататък, и те слушаха, бяха въодушевени. И когато завърши посланието си, в същия час се казва, в същия час се появи ангелско воинство, които хвалеха и пееха на Бога. Ето хваление тук на земята, там в Дом, на полето, овчари слушат, гледат, ангелите пеят на Господа. Днес ще четем и ще размишляваме такива неща. И хора, които са чували ангелския хор, между другото, и са чували и хваления от ангели, каза, че ангелите пеят толкова прецизно. Просто нямат нито една грешка там, нали, ние все още сме далеч от ангелското хваление, но се приближаваме ден вече. Сме по-близко, отколкото при 10 години. Но е много силно, защото самата Библия казва, че ангелите и всичките творения, нека да отворим там в Псалом 148. Вижте какво се казва тук! Цялото творение хвали Бога навсякъде по Вселената и по невидимия и по видимия свят. По видимия свят го хвалят християните и вярващите, а и животинския свят. Единствени, които не хвалят Бога, това са невярващите и тези, които не обичат Бога. И те нямат никаква надежда за живота след смъртта. Тяхният живот е изцяло само тук те нямат никакво щастие. Почти, защото щастието е мимолетно, то е със страйността на изпаряваш се спирт и докато се изпари спирта и щастието излетя. Тоест, светските хора не познават Бога и те не разбират това голямо щастие от това аз и вие да пеем и да хвалиме Бога. Има стихове, има един стих, се казва там, че Господ живее и пребъдва в хвалението на Неговите свети, Господ присъства там. Днеска ще разгледаме два-три такива пасажа. А, тук в 148 салон, вижте колко е хубав салон, какво се казва братството. Имаме ли библии? Някои библии носи ли си? Добре, отваряте всички книжни библии и започваме да четем. И сега вижте какво се казва тук. Хвалете Господа в небесата от първи стих, хвалете го във височините, хвалете го всички негови ангели. Ето вижте тук за ангелите, за които ви казах, Господ казва на ангелите, хвалете го ангелите. Когато отидеме в небето, в небето има милиарди ангели, братистри, милиарди. Ние всеки един от вас, цялото човечество са около 8 милиарда станаха. И минимум по един ангел има със всеки един от нас. Всеки ден. Той ни пази, той защитава, брани и така нататък. И той води битките ни, изпратене от Бога. Той е представител на Бога и всеки ден е с нас. Даже аз съм ги чувствал някои път ангелите, ама някак да се... Нали, те... Ни учат да живеем на вяра. Няма как да стег да се прегръщаме там, защото те са други същества от другия свят. Но а, въпросът е, че тук има заповед. Хвалете го всички негови Ангели, хвалете го всички негови воинства. Всички невидими същества, воинства и ангели, арахангели, херовими, серафими, хвалят днеска Бога. Значи, както и ние с днешния ден преминава и след малко ще се стъмни, ние всички ще ходим да си лягаме там. През целият ден обаче в невидимия свят, какво се е случвало? Хваление към Бога имало. През целия ден. В Исая там се споменава, че когато Исая видя Божия престол и каза: Видях серафимите, които имаха шест крила, които хваляха постоянно Бога и казваха: Свят, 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 Господ Бог, Всемогъщи са Бог. И те не го казват. Аз съм, съм слушал така и много силно получение в тази посока. Че точно в той момент а, ангелите и херовимите не казват към Бога за това, че механично трябва да го направиш като един грамофон и да повтаря свят, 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 свят и така нататък. Не, те от възхита, разбирате ли, като видиш нещо хубаво и ти от възхита се възхищаваш, нали така. А те са в постоянна възхита, постоянна. И така ще сме аз и вие. Ангелите всички са в постоянна възхита, защото Бог е вечно възхищаваща личност. Разбирате ли? И аз и вие всички ще сме. Всички човеци, които са там, те са се срещали отдавна. Нали? Те са възхита, в възхита, положителна. Даже аз съм чувал следното откровение, аз съм ви го разказал преди. И това е историческо откровение. Някакъв свети е починал преди, още в първите векове, угоден на Бога, пише го в архивите там, мисля, че на католическата църква, няма значение, попадна ми да го чета. И години след това, години след това, друг човек е починал, нали, години след, много години след това. И Бог го завежда в небето. И понеже този е бил известен, не си спомням точното име, но ще го открием, защото отдавна съм го чел, и той е известен светие. И, и той човека, преживял клинична смърт, отишъл в небето и се върнал и разказва, какво видях. Видях същия брат, който е в небето, пред Божия престол пред Небесно Царство така. 200 години земни. 200 години. Разбирате? И то не е умрял, нали? От възхита и от щастие в присъствието на Исус. Тоест, това, което искам да ви кажа, че това е самата истина. Ангелите го хвалят постоянно от възхита, от щастие. Нещото са слуги и механично го изпълняват. И така, вижте още какво се казва в същия псалом. Само секундичка. в следващия стих хвалете го слънце и луно хвалете го всички светли звезди, хвалете го вие висши небеса и, и води, които сте над небесата вижте колко интересни неща, и стри Бог казва на слънцето самото слънце да хвали Бога и сега слънцето и, и луната както се казва тук, те са неживи същества, те не са Нямат душа, не дишат, знаете, нямат а, тяло физическо, нямат сърце и така нататък. Но Бог казва: хвалете го, Слънце и Луно. Хвалете го, всички светли звезди. Значи, когато виждаме звездите, разбираме от този псалм, че има а, искане от Господа, защото това е Божието Слово самата природа да го хвали. Самите те са предмети, нали, тези звезди. И казва, хвалете го всички висши небеса. Висши небеса си има предвид всички, които са в небето. Аврама от Олоно, те, това е в небето и в небето всички същества там да хвалят Бога. И хора, които са там в момента какво правят? Всички наши близки, които са там, те са в постоянно хваление, но не механично и уморително. Не, те са в такова щастие, защото това е животните крилати птици. И следва това почва човеците. Земни царе. Вижте какво изискване има Господ към царете и към управниците. Вие, земните царе, вместо да хвалите себе си, хвалете Господа. Нали? Това е изискване. Колко тя ще го изпълнят. И всички племена, князе и земните съдии, между другото. Представете ли си съдебния състав в а, Върховния съд, да речем, и да се събере, да дигне, да изпее едно хваление към Бога? Защо не? Нали? И подсъдимите там ще се каят за греховете си. Ами защо не? Защо да не е така? А ето вижте всички съди, хвалете Господа. Юноши и девици, старци и младежи, нека хвалят името на Господа. Защото само Неговото име е превъзнесено. Славата му е над земята и небето. Той е възвесил рога на людете си, славата на всичките свети, на израелтяните, люде, които са близки Немо. Амин. Тоест. Всяко създание, всяко творение, всички човеци и всички свети да хвалят Бога. Специално за Луната искам да ви кажа едно свидетелство да и минаваме нататък. Два интересни случая, после ще ви разкажа. Ще гледаме да свършиме на време и навреме. ще имаме молитва после, които искате. Специално кръщение със свети до който иска, може пък да се молиме. Там минали път имахме две чудесни кръщения и вярвам, че и този път Бог ще даде. И така, на Луната, не знам дали знаете, че първите астронавти, които са стъпили, това са били американските астронавти на Луната. А, първият космонавт, между другото, Юри Гагарин, нали сте чували за Юри Гагарин? Юри Гагарин излита, той е първият космонавт. Обаче, всекак, понеже техниката била много така ненапреднала тогава, и Юри Гагарин излита с а, този кораб, и само прави една обиколка около земята. Той не е ходил и си каца. И сега, не знам дали си го чули, сега на 12 април е неговия ден, но той е починал много скоро след това, поради следния факт. Юрий Гагарин вижда през люка, когато е летял, защото той, те, космонавтите не извършат никакви движения. Той е първият тип. Те само лежат и гледат през два люка от какво се вижда и говорят долу, съобщават на земята. Бе, те са като на Луна парк си лежат сега. Особено в безтегловност там. И през люка е видял извън кораба ангели. И той, когато се прибира на земята, това го споделя с жена му. И жена му е станала ревност на вярваща след това. Обаче у ние комунисти, там, какъв, какви ангели, какво си говорил ти? Само да кажеш, че си видял, значи направо ще те ликвидирам. И те са го заплашили истински случаи. И когато се връща, му казват директива там на партията, ще кажеш така, не видях никакъв Божий престол, няма никакъв Бог. Защото нали? знаете, че тази система воюваше срещу Господа, Ясни ли сме? Иначе ти режем главата. Ние сме, всичко ние сме финансирали тук, а ти да се прославиш така в цял свят. И той действително прави това изказване. И казва, няма никакъв Бог, не видях Божия престол и така Ама, то Божия престол не значи, тук ще го, луната е съвсем близо. Къде ще го видиш тук около земята? Божия престол. Божия престол, третото небе, ти въобще не можеш да си го представиш даже. Само трябва да го четеш и да го вярваш, както и да е. Но човека казва това нещо. И няколко месеца по-късно, той бил военен летец в а, военната авиация там на Русия, и поради голямата слава, вижте, че славата някой път а, така заслепява човека прекалено, но понеже станал, голям, много известен, много популярен, и той вече започнал да а, човека да си попива сериозно, нали, станал пияница, пълен. До такава степен, че се качвал на самолета, на военния самолет и естребителите, нали, миговете, които са тогава по това време, пиян. Така се пие, както днеска някой се напие, вече се мисли за всемогъщи и се качва на колите. И един от всички тия случаи, те го съветили, бе, не дай така, бе, ка, аз съм Юрий Гагаре, ти, ти, ще ми кажеш, аз и мога се едно, аз съм Господ вече. И на едно от тези качвания се качва с още един отзад негов спътник. И сега ще правят лупинги нагоре-надолу, ще се фукат нам пред другите. Засилват го самолета, обаче понеже пиян той не може да прецени всичко и се приближава към една планина. Това е истински случай исторически смъртта на Юрий Гагарин и, не можал, и правил някакъв такъв завой и не можал да изтегли самолета и се забива в планината и на място Юрий Гагарин умря. И понеже казва, че няма Бог, ето и него вече го няма. А не знам, може би жена му е живяла след това, трябва да го проучим точно доста години, защото тя е станала вярва, ще почнала да ходи на църква. И кой иска да ви кажа във връзка с Луната? Че първият американски астронавт, който стъпва на Луната, понеже все пак Америка, културата е свързана с вярата в Бога от 200-300 години назад. И той човека не е бил вярваш, но не е бил против истините за Бога. И м практически качват се, слизат с още един-двама са били. Тоест този, този се казва Армстронг. Може да прочетете в интернет. Той мисля, че наскоро почина. Вече много възрастен. Но какво се случва? Малко преди той да излети, той преживява много тежък инцидент в семейството. Неговата жена и двете му деца катастрофират и умират на място. И той ги загубва завинаги. Но понеже той се е хванал в тая посока, да вече да се упражнява, да кацнат на Луната. И както и да е, и той, това го, дори го има заснето някъде по клипчета, го има качено си също. И сега вижте какво се случва. Това той го разказва след това в е, мемуарите си, в книгите си. Когато казва, слезахме на, от кораба, нали, кораба е един, те направили един такъв като лека кола с железни гуми, защото не знаели каква ще е горе обстановката, дали ще е пръс, а то горе са скали е било. И най-интересното, че те очаквали, защото никога не са ходили, не знаят какво е там, и очаквали да има около един метър прах, дебел прах. Защото всеки ден, вие знаете, дори тук се натрупва прах, космически прах от въздуха и това нещо, като минат 100-200 години, то ще е толкова. Нали? Вие които чистите прах, ние всички трябва да чистим прах и те, те затова и колите ни така се по понякога, както и да е тук за, за нас, но очаквали, защото те изчислили, че земята била на милиони години и щом милиони години, да речем на всеки една година един милиметър прах, значи на милиони години един метър прах и вече подготвили ги с едни специални такива като снегоходки да стъпват в големия прах, за да не потънат тука. И изведнъж се оказва, че прахта е само 10 см. Което означава, че Земята не е на милиони години, а само за тия 6000 години 10 се е събрало толкова. Както и да е. И той, даже това го, го има заснето, аз съм гледал видеото и те скачат като в малък сняг и почват да си търкат краката и се радват много. И обаче той в един момент в тази радост, понеже те са с скафандри, те са вързани с един маркуч към корабчето там, към а, станцията, и в един момент той казва, изведнъж, докато другия астронавт нещо си прави там по станцията, изведнъж виждам във видение жена ми и двете ми деца там на Луната. Много силно. И те без. Виждам ги ясно и те ми махат така. И все едно ми казват, айде, чакаме те. Живи. И той като вижда това нещо, той почва да скача от радост. И сега понеже на луната е той скача бавно, нали? И докато падне бавно, и това го има за снето, как той скача, но видението не се вижда, защото го вижда само той. И он си другия му казал, ей, не дей, ще се разкъсаш. И край с, теб тебе живота ти ще свърши, ще се откъснеш от кораба и налягането понеже голямо и вътре ще се пръсне главата в, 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 в скафандера и край. И той каза, много ми пука. Аз, нали, хората, които... Хората, които ги обичам, те са тука. Но, въпреки всичко, овладял се човека. И сега вижте какво става. Връща се и той го разказва това нещо. И хора гръмнали, особено християните, щастливи. Нали? Защото това Бог му го е показал. Бог присъстви на Луната по невидим начин. По същия начин. Ние от... ако отидем на Луната, брати и сестри, да даде Бог някой ден, хиляда годишното царство, да, да направим... Защо не? На хиляда годишно царство, между другото, когато дойде Исус втори път, ако сте чели добре, пише, че той ще дойде с десетки хиляди свети и ангели. И сега си представете, че той е дошло за секунди. И ние вече сме в хиляда годишно царство. Исус ще бъде в Ярусалим, Той ни е назначил нас. Тук ще управляваме. Това го пише. Ние ще изучаваме скоро милениума. Да видите какви неща ще стават там. И ако отидеш и кажеш на един ангел, те ангелите ще са тука и те. Байде малко ме качи на луната да видиме. Мислите ли, че той няма да ни качи. Естествено, че ни качи. Той казва, искайте, ще ви се даде. Тези обещания са вечни. Както и да е. И когато се връща на земята, жив и здрав, истински случай, истинско свидетелство, Бог го среща с течение на времето. Той не е станал вярващ, нали? Но това е било много силен а така отпечатък в неговото съзнание, в неговото сърце. И Господ го събира с вярващи. И даже той разказваше как първо отишъл в някаква църква, нещо не му хареса. Обаче отишъл после в някаква 50-та църква, кръвта на Исус или нещо такова. И казва, като ги виждах тези хора, как хвалят Бога. Като жив, казва. Той не го вижда, Господа. Обаче вижда хората. Като че се жив, както и ние го правим сега. Ние хвалим Бога, не че се, но Той е жив. И ние чувстваме Неговото присъствие. И вика това толкова ме е докосна. И аз да имах ръце, повече на хваля. Бог ме посети, кръсти ме със Святия дух и човека стана християни. И Ян Стронг ще го видим един ден в небето 100%, когато дойде мали, нашето отиване там. И кой иска да ви кажа, брати и стри, Бог и на Луната, и на всяка точка, и на Сатурн да отидеш, и на Венера да отидеш, и на Юпитер да се качиш, Господ присъства и там. И оттам да се помолиш, а и те сега ще ми ходят на Марс. 6 месеца ще ли да ходят, нали? Не знаете, тръгнаха вече там една мисия. 6 месеца сега ще седят в един кораб, осукани и стъкани там, само и само да видели кой има на Марс. Нали? Основната цяло, знаете, че тя е корисна. Те, понеже който пръв каца на тия планети, той вече добива първите права. И ако вътре има злато, ще измислят начин златото Шу, на прах в джобовете на астронавтите в, на Земята по някакъв начин. Или ако може през интернет да го пуснат, както и да е. Но при всички случаи това са целите на, на земните така, уш, науч, учени и така нататък. Всичко се опира до това, както и да е. Но това, което си говорим с три да хвалиш Бога, е заповядано на луната, на слънцето, на всички творения, на морските чудовища, на природата, на животните, на птиците и на нас, човеците и на светиите. Аз ще ви прочета един много силен случай във връзка с хвалението, поне днес ще завършим темата, а тези два случая, които ще ви прочета, са много важни и много силни. Това е във второ летописи 20 глава. За да не се бавиме, ще ви преразкажа малко какво пише там. Историята на Йосафат. Историята на Йосафат. Това е един цар на Израел, който беше угоден на Бога. Той търсеше Господа през цялото време и един ден, преразказвам, за да не се бавиме, един ден амонците и муавците, кои бяха амонците и муавците, спомняме ли си? Някой дали си спомня амонците и муавците? Не, не си спомняме. Амонците и муавците са двете дъщери на Лот, ако си спомняте. Лот имаше две дъщери и какво се случи там, спомняте ли си? И те забременяха и родиха Амон и Моав. И от тези се родиха две племена, амонци и муавци. Да, ама с течение на времето те станаха врагове на другите хора. А те са Лот и Авраам, от който е Израел. Те бяха. Лот беше племенник на Авраам, роднини. Но с течение на годините, понеже вече не се знаеха, не знаех, те се мразиха. И сега монците и младците нападнаха Израел и това стигна, тръгнаха да воюват против Йосафат. На времето воюването, знаете, че беше с цел плячкосване. За да може да речеме дадено племе да се наяде и да се напълни с користи и с печалби, той няма да ходи да копае да оре по лесния начин, както и сега отиде, ограби банката, изкубне банкомата вече от магазина и кой знае какво направил, влезал в рая. И след два месеца го откриха и 20 години по затвора има да мие пода там и килиите да ги чисти. Не го виждам, нали? Но вижте какво безумие. И тогава царуваше този закон да отидат и да плячкосат другия народ. И да му вземат всичко. Да му вземат жените, да му вземат децата, да ги направят роби, да избият мъжете, да вземат користите. Всичко възможно. И така се живееш. И тук нападат Йосафат тези амонците и муавците. Той се оплаши и прогласи пос. Вижте сега как воюваха в Израел тогава. Пос, брата и сестри. И ние днес, като има нужда, като има изпитание, ние прогласяваме пост и този пост работи, сега ще разберете. И Иосафат застана пред Господния дом и пред целия народ, целият народ се събра и сплаши се, защото виждат смъртта. И започнаха да се молят, нали? бързичко минавам през цялата история. И той започна да величае Бога, каза, Боже наш ти, който си изпъдил всички жители на тази земя, дал си я завинаги на потомството на приятеля си Евраам и те се заселиха и така нататък. И ти каза, ако ни върхлети зло или меч или съдба и ние застанеме пред този дом и извикаме към тебе в бедствието, тогава ти ще послушаш от небето и ще избавиш. И това слово, между другото, въжи и до днес. Значи, ако дойде зло в нашия живот, както сега е свързано с... Вирусната история, бедствие и зло. Господ е обещал, че когато извикаме в единство и съгласи към Него, Той ще избави. Ако щете, и, и целият народ, и цялата държава. Но всички трябва да извикат в единство и в пълна вяра. Разбираме ли? И, и така. И се казва, че м започнаха тази молитва и. М и той практически, молейки се пред целия народ, искаше Бог да помогне. Прескачаме цялата молитва, защото е голяма. Всички седяха, каза, с децата си и с жените си и с чедата си. Тогава, вижте какво се случи. Сред Господния дух имаше един левитин Язаил и той беше син на Веная, син на Енила и така нататък. И Святия Дух слезе върху него и той започна да пророкува. И вижте сега какво беше пророчеството. Отговор от Бога. Това е в 15 стих вече. Сме там. Да. И какво се казва? Не бой се нито да се оплашите от това голямо множество. Защото боят не е ваш, а боят е Божий много силно слово, брат Истри. Когато застанаха в пост, те се оплашиха сега. Той и, и ние някой път се оплашаме от нещо. Заставаме в пост и се молиме и чакаме. И Бог изпрати Святи Дух да каже на тях не бойте се, боят не е ваш. Разбира се от други места, че тази армия била 10 пъти по-голяма от техната армия. Те са били няколко стотин хиляди, а нашите хора са били няколко стотин. И е, практически те със сигурност ще изгубят Библиката, защото повечето са били жени и деца. И сега някак жените и децата да ги сложат с мечове там да воюват. И са видяли смъртта по този начин. Но Бог ги успокоява. Първо им казва нещо с вяра. Боят не е ваш и това въжи и за нас днес. Боят е на Господа и каза след, слезте утре против тях, направете крачка на вяра, отивайте против е, трудността там, нали, в случая и там ще ги намерите при Асис и ще намерите при края на долината пред пустинята Еруил. Не ще да бъде потребно вие да се биете в този бой. Поставете се застанете и вижте със себе си извършеното от Господа избавление. Да не се оплашите. Вижте какви са съветите на Бога. Не им каза, взимайте оръжите, пушките и камъните и бомбите. Ами, не бойте се. Отивайте да ги срещате, но вие няма да воювате. Т.е. те трябваше да направят голяма крачка на вяра, брати си. Представате ли си да идва войска и Господа не отива и срещу войската с голи ръце? И те ще кажеш, леле ми, ако ме убият, не бой се. Ето, това е крачката на вяра, която понеже Бог беше с тях, Той ги обучаваше. И, и тогава се казва, че когато чутва откровение Иосафат, понеже той обичаше Бога, каза, той се наведе до земята и падна по лице. И целият Юда и всички яроселимски паднаха и се поклониха на Бога от щастие от това, тази добра новина, която им даваше. Въпреки че те не виждаха резултата още, но новината беше изключително положителна. И след това на сутринта, вижте какво се казва, даже тук се казва още малко, че те започнаха да хвалят със силен глас Бога, започнаха да пеят, само като чуха новината. Хвалиха Бога. Но сутринта станаха рано и тогава я да събра цялата им там техна минимална войска и казва «Слушайте ми, вие, ерусалимски жители, вярвайте в Господа вашия Бог». И ще се утвърдите, вярвайте в пророците му, ще имате добър успех. И той нареди те, вижте сега какво нареди той. Някой от тях да пеят Господу и да хвалят великолепието на неговата святост, като излизат пред войската, казвайки славословете Господа, защото милостта му е довека. И когато почнаха да пеят и да хвалят Господа, Господ постави засади, против амонците и муавците и против уния от кълмистата земя Сеир, които бяха дошли против Юда и те бидоха поразени. Значи, вижте какво се случва тук. Той им казва се, войската върви, нали, неговата войска, но пред нея служиха хвалителите. И да почвате да хвалите Бога. Тържествени песни. Не песни на плач, че видиш ли това ни е последния ден, защото тези са много хилядна армии, те ще ни избият по-човешки. Но по божествено, божественото мнение е точно противоположно. И се казва, че те само за това, че започнаха да го славословят и да пеят, и да пеят, и върват си, представете, и върват към, към опасността и пейки. И Бог постави засади, вече Бог воюва, и Дадо имаше победа и вижте какво се казва, че а, амон, амонците и муавците стигнаха против жителите на хълма Сир, за да ги изтребят и заличат. И това помогна те взаимно да се изтребят. Се казва тук. Амонците и муавците са две отделни племена. Но са тръгнали още някакво племе да заличат. И Бог е направил нещо в очите им и те изведнъж се гледат и се мразят и се изколиха по нещо си. И вижте какво продължава надолу. Юда стигна до стражарската кула, погледна множеството и ето те бяха мъртви тела, паднали на земята и никой не беше се избавил. Едни други се избиха и цялата опасност свърши. Ето начина да се вземе една победа. И това също върши и за нашия живот. Като си в много скръп или в много проблеми, почвай да хвалиш Бога, докато ти олекне. И тогава Бог ще разреши проблемите. Боят е на Господа. Това ни се казва тук. Това е начинът. Тръгвай срещу проблемите, но с песен. И с благодарно сърце. И с песен. И благодарно сърце. И песен. И благодарно сърце. И песен. И благодарно сърце. И Господ ще направи враговете да се самоунищожат, както се казва тук. И даже Иосафат и хората му дойдоха да ги оберат. И намериха между мъртвите тела твърде много богатство. Ето вижте, благословение даже дойде. От най-големия страх, че ще загубят живота си, дойде изключително голямо благословение. Те отираха да ги обират, умрели тела, нали? И натрупаха, защото всеки си взел пръстените, сигурно гривни, поджобовете. Не знам защото богатството беше с тях, но имаше, както се казва, и те се напълниха с голямо богатство. Нали, от, от, цялото това нещо, до толкова, че не можеха да го отнесат. Три дена обираха, защото користите бяха много. Три дена обират, нали си представете, войската на Израел. Т.е. За, вижте, за да те благослови Бог, може да минеш през една такава опасност, но когато те прославиха Бога и пееха на Бога, опасността премина и голямо благословение ги заля. Разбирате ли, това е тайната. Тук и това е примера и какво да правим и ние днес. Три дена обираха користите не може да спре това благословение, изключително. На четвъртия ден се събраха в долината на благословението, така се е нарекли тази долина. Значи от долина на смъртта, която те виждаха, че смъртта идва, това стана долина на благословението. Три дена всеки събира и носи в къщи и там благословиха Господа и за това онова място се нарече долина на благословението, и така се нарича и до днес. Много силна истинска история. Нататък има и други истории, свързани с Йосафат, победи, които Бог даваше и те се дадоха и за примери за нас днес, скъпи брати и сестри. Как ние да побеждаваме в нашите мъки, в нашите трудности, в всичките ни борби, битки. Това е изключително важно. Минали път говорихме за апостол Павел и за сила там в затвора. И сега виждате колко силен пример. Нали, Хвалиха Бога, пееха от се сърце, отиват срещу опасността, хваляйки Бога, без да ги е страх, без да се плашат, с пълна вяра. Самите врагове се самоунищожиха помежду си, паднаха и богатство да към тях. Изобили три дена събират стурбите, си представете, и носат къщи. Сигурно жените им скажат, де ти е гривни ти е пръстени. Еми, ето, събираме ние, долината на благословението. И така. Сега във второ летописи още един такъв пример ще ви кажа и след малко ще се молиме. Говориме си за това, че хвалението към Бога е нашето оръжие. Хората, които ни слушате там, Бог да ви благослови, хвалете Бога във всичките ви трудности. Всеки ден Господ присъства по същия начин, както е при нас, така и е при вас. Всеки ден хвалете Бога и долината на благословение ще дойде и при вашия живот. Амин. Вижте във второ летописи, пета глава, един също много интересен случай. Преразказвам ви го набързо. Историята на цар Соломон. Цар Соломон построи този огромен храм в Израел. Храмът е доста огромен. 100 и... Самата сграда на храма е към 150 метра. Самата сграда. Отделно двора много голям. Ние бяхме на нали, миналата година там, но той двора седи до днес. Една единствена стена е останала. Те са доста дебели стени с едни огромни камъни. Даже като гледах тия камъни, си чуди, какви технологии са измислили, за да ги предвижват. Те са огромни камъни, по един кубик, един камък. Каква е тази работа на времето? Това изобщо не е имало толкова къл, за да измислят кран пък няма и как, от какво ще го правят? От дърво крана и от листа. Нито желязо, нито нищо, но измисля, да злато е имало, но златото е мек метал, не може с златни куки да носиш тежки камъни и така. И се казва сестри и братя, че тук в тази история, че посветиха Господния дом. И Соломон внесе неща посветени на Бога, които цар Давид, баща му, остави като наследство. Между другото, не знам дали си спомняте колко е било наследството на цар Давид за този храм. Спомняте ли? Не сме го говорили тук. Споменато е в предните глави, цар Давид казва, аз в а, смирението си оставих а, на за Божието дело, част от личното си богатство, не знам колко хиляди таланта злато, които го изчислявахме в съвременни мярки, 22 тона злато е оставил. Давид, Бог го беше благословил, защото завършвам живота, като злато не мога качеш качиш небето, нито на луната мога да занесеш, нито нищо. И той го остави за сина си, за да може да строи храма. И ето тук се казва, че всички тези златни неща, посветени от Давид, ги положи Соломон и е, така нататък. Нали, прескачаме малко, донесаха Божия ковчег. И сега всички израелеви мъже, трети стих, се събраха на празника в седмия месец и когато дойдоха всички израелеви страни, старешини, левитите дигнаха ковчега, пренесаха ковчега и шатра за срещане и всички свети принадлежности, които бяха в шатъра. И сега вижте какво се случва. Принесеха всички, нали, организацията там, храма Грамадански, всичко се събрало в храма. И цар Соломон, ще стих и цялото общество, което се бяха събрали пред него, бяха пред ковчега. Нека си представим за момент, нали, Божия ковчег в средата, цялото общество, народ е претъпкано е било с хора, защото самите евреи тук са няколко милиона вече. Нали? Моисей години преди това бяха 3 милиона, пък тук са вече в, пъти повече години след това. И а, множеството казва, не можеше... Да, вижте какво се казва, че те принесеха жертви, овци и говеда, които по множеството си не можеха да се пресметнат. Жертви, говеда и овце. Значи, е като било пресеци, жертвеник там пълно с говеда вътре, както и но това беха жертви за Бога, по Стария Завет това трябваше да се прави. Свещеници какво направиха? Внесеха ковчега на Господния Завет на мястото му на светилището на дома, под крилата на херовимите, защото херовимите бяха разперили крилата си. Знаете, на ковчега имаше една така като изработка, едни херовими с разперени крила и те поставиха с върлината ковчега там, под тези херовими, като отделен, така предмет е било това нещо. Прескачаме малко. Вътре в ковчега се казва двете плочи на се имаше жезела и така нататък. И а, обяснява се как свещеници са излязли, прескачаме тук и вижте сега тук, какво се казва вече в 12 стих. и всичките певци, левити, Асав, Еман, Едорун, там някой си, синовете им, братите им, облечени в висон, държащи кимвали и арфи, стояха на изток от ултара. Значи, оркестъра с две думи, значи, с а, псалтири, кимвали и арфи. Седи оркестъра готов да пее и да свири. Нали? така? На изток и с тях 120 свещеници, служители там, които ще служат. И всичките те, вижте, какво правиха? Свириха с тръби. Значи, да си представим за момент това посвещение на храма. Изведнъж се разферим. нещо, Не знам точно каква е музика. Някак да дойде до нас. Това е при 3000 години е станало. Няма касетки, записи. GSM и не е имало тогава да записваме. И записващо устройства. Но можем да си представим мелодите. Даже, между другото, мелодия няма как да се запише на, дори на каменен носител тогава на времето, за да запишеш текст, който да остане вечно, са пишели на камък. И умре това поколение, другото камък остава. Както и тук в Преслав има от времето на цар Симеон текстове и то текстове от Библията. И на камък, да. Сигурно, като си писали писмо, нали, Страф и Дан, като пишеш на любимия си, на една плочка, цик -цик, така че да му напомня цял живот. Не да... Не на някакво, да речеме, хлебно, такова тестяно нещо, и той да го изеде и край, нали? С шегувам се, нали? Но примерно, всяко ценно нещо се е пишело на камък, както и Бог даде на Моисей заповедите, написани на камък, точно с тази цел. Това беше най-добрия носител на информация тогава. Сега днеска имаме малко по-различни носители. Бог да ги направи вечни. Самия Исус пък пишеше по какъв начин пишеше Исус? Знаем ли, брат Истри, Исус как пишеше? Той пишеше на сърцата, защото Святия Дух управляваше сърцата и Той пишеше думите си директно в сърцата им. Исус не е написал един ред. Освен когато пишеше на земята, между другото, когато искаха да убият унази жена в хваната в прелюбодейство и всичките фарисеи навъсени, наострени, Жената в страх седи и чака смъртта си, защото само с един камък тя е на място, пък те 100-200 души и те са с камъни. Исус най-спокойно си пишеше нещо с пръс, т.е. нещо нетрайно. се не може с пръс да пишеш, то да остане 2000 години. Абсурд. Даже хора и казват, че там, където е писал Исус, това, това са били скални места, не е пясък. Има толкова толкование. Какво точно пишеше Исус? Всеки иска да разбере. Обаче, знаете ли, какво може би е писал Исус? Исус сигурно се писал, защото те бяха много народ, някои и аз съм го мислил, че може би пък Той е писал техните грехове, но те бяха освирепели тия. И те кога ще четат сега какво пише Той? Те нямаше време за такова нещо. По-скоро, както Бог написа на Моисей сте заповеди, може би нещо такова пишеше Исус, част от тези заповеди запред тях за да може това да служи като изобличение за греховете им. Както и да няма значение. Важно какво се случи. Каза три думи само. Хвърлиха те всичките камъни. Каза, който от вас е безгрешен, да я е убива. Има право. Те също търсят права тогава. Има право. Безгрешен. Кой беше безгрешен в тази история, брат и стари? Само един беше безгрешен там. Всички други не бяха безгрешни. И при всички случаи, той не използва правото си, за което той говореше. Той имаше право да самия той да убие, но той не убие. Той какво и каза? Иди си, аз не те осъждам. Аз не те осъждам. Това е много силен момент, брати. Любовта на Исус каква е? Каква е човешката любов? Човешката любов е до толкова. Сгреши жената, хвърляте вече, убивате. Това беше логиката. Докато Исусовата любов каза, аз не те осъждам, не съгрешавай повече. Аз съм сигурен, че тази жена от този ден стана християнка. Тя въобще е за съгрешаване не е мисъл. Тя е тръгнала след Исус. Даже тук е много интересен моментът, че Исус още не беше умрял за греховете и тук в този момент, ако вие сте мислили. Той щеше да умре след няколко дни, да понесе и нейните грехове, но той все едно и казваше, дъщеря моя. Отивам да ти понеса греха. Няма проблем, не те осъждам. Прощавай, прощавам ти, следвай ме и ще бъдеш блажен. Това и казваше с това действие. Аз вярвам, че тя е била част от учениците и сигурно е била в горницата, кръстена на свят и до впоследствие. Не се казва името и няма значение. Но вижте, тук се бяха събрали, почнаха да пеят. Връщаме си при Соломон свещениците с тръби. И като възгласиха тръбачите, тогава това са били музикалните инструменти, и певците, заедно пеещи и славословещи Господа в един глас, и като издигнаха глас с тръби и кимвали и музикални инструменти, значи всички музикални инструменти, наши са съвсем скромни тук, но те са издигнали пълно с музикални. Самите тия свещеници и са само 120 души. Отделно останалите певци, това е един оркестър, над 1500 души е бил със сигурност тук. И след казва, като те издигнаха глас с музикални инструменти и хвалиха Господа, защото е благ и защото милостта му трае века. вижте какво се случва. Винаги, когато се хвали Бога, се случва нещо, сестри брати. Има някаква. Или благословение, както четахме, долината на благословението. Или някакво свръхестествено действие. По времето на Павел и Сила, веригите се развързаха, те се освободиха, нали, излязаха от затвора. Говорихме за 4-5 благословения, които ги изпоходиха миналия път. А тук вижте какво се случва. Господният дом, докато хвалиха, се казва, с инструменти, Господният дом се изпълни с Облак. Така, защото поради облака свещениците не можаха да застанат да служат, защото Господната слава изпълни Божия дом. Или с други думи, Божията слава слиза тогава в събранието, където са събрани свети и хвалят Бога, Божията слава слиза с голямо присъствие. Както и при нас и е така, само че Божията слава е невидима. Те там също е била, може би, в известен смисъл видима но а, те се видяли, разбира се, защото са да я опишат, но каза, Божията слава слезе като изключителен облак в събранието, до толкова, че свещеници, като видяха този облак, както по времето на Моисей, не можаха да излезат да служат, да правят нищо, само съдът и се наслаждават на Божието присъствие. Какво прави хвалението? Докарва Божията слава в нашите църкви, в нашите домове също. Когато сте под напрежение, безотешни, притеснени, Събирайте се, особено ако сте и двамата вярващи, от това по-голямо щастие не съществува. И сте на един дух, разбира се. Давайте да вадиш там тетрадките в тери или попускаш вече през интернет и почваш да пееш песни на Господа с вяра. Разбирате ли? И когато пееме Божията слава и Божият дух слиза в нашия дом, а демоните и нечистите сили напускат. Както беше при Давид, свирише само на, на Саул, Саул избезумял с копия, го замерва, той се крие Давид, той го замерва, хваща ще обратно, обладан, няма никакъв мир. Ама Давид се го взимали на работа там, ще свири и ще хвали Бога, това е чудесна професия, пожелаваме на всички. И явно, че го хранат, за това нещо му плащат и хвали Бога, пее песни, хвали Господа. И духа се махаше от Саул, и се казват, Саул се освежаваш, идваше мир. Когато се събираме, когато си зле, отиви там, където хвалят Бога. Хвали Бога с другите. Вижте, брат и стри, Господ не е някакъв хиперманяк, че Той да търси от нас, човеците, някакво хипер на звук, ако щете дори на облекло спрямо Него. Не, Той иска хипер сърце да имаме по време на хвалението. Той е с голяма любов да го хвалиме. Разбирате ли? Явяват се някой път служители, които... Виждал съм такива, няма значение имената. И те се опитват да хвалят Бога, но крещат като луди. Даже тук местни, не местни от нашето место, български служители. И крещат си. А чакай се, на Бога ли вие ще крещите? И те обикновено го правят с цел да призвикат масите и да крещат. И хората си казват, ей, този колко е вдъхновен там. Това е глупост спреди Понеже Господ е жив. Да крещиш, това означава, че ти не познаваш Бога. Господ е толкова силен и толкова нежен. Ти само няколко нежни думи да му кажеш, той ги чува и ги изпълнява. Никъде не се казва, че молитвата ви трябва да е с крещяне. Казва се, влез във вътрешната си стаичка и се помоли на тайно. Лекичко, тихо. Той те чува в тайно. Не е нужно да му крешиш, защото ако ако ти трябва да му крещиш, за да те чуе Той, това означава, че Той нещо не е наред със слуха и значи Той не е Господ край. Така че по никакъв начин такъв тип уш хваление, ама дай да крещим и това е животинско по-скоро лъвовете и тигри така хвалят Бога. Може би там, да, ако човека отиде в зоологическата градина, може би там горе-долу ще пасне на атмосферата и обстановката, да хвалят и те Бога с животните, но. По принцип, християнското хваление трябва да е много нежно и с голяма любов обаче, защото Бог не гледа толкова на самото звучение, което излиза към Него, защото хвалението е към Него, а не към човеците. За съжаление, много млади такива наши колеги и те я вече да се преславят пред човеци. Вижте ни какви сме добри, какви сме способни. Но това е глупости. Важно е Исус да те види, това е безсмислено. Библията казва, не вършете делата си пред човеците, за да ви виждат. Нали така? И иначе нямате награда пред Моя Небесен Отец. А ти когато се молиш, когато даваш милостиня, когато постиш в тайно, тези три неща в Матея 6-та глава се казва, тези три неща правете в тайно. И Бог, който вижда в тайно, Той ще въздаде наяре. Иначе, ако ти го правиш това нещо демонстрационно, за да те похвалят човеците, човеците естествено ще те похвалят. Браво на брат, еди кой си там, от... еди кое си село. Обаче това ти беше наградата. А ти ако го направиш за пред Бога, и ако го направим така, че Бог да види тайно нашето отношение и нашето сърце, Бог ще ни даде награда. И виждате всички тези случаи, които да ви казах, какви благословения дойдоха само за това, че Хората съвсем искрено хваляха Бога и ние сме така призвани, брат и стри, през целия ни живот. Съвсем искрено да го хвалиме в ежедневието си, в домовете ни, в нашето общение. Не е казано, че трябва да е много шумно. Да знаете, един много силен служител съвременен каза, вика, ние направихме преди години църква в Канада и църквата имаше много добър успех, всичко беше добре. Обаче, ние казва, вярвахме, че трябва да дигаме много голям шум. И го дигахме. Йо, Герон, е Герун, страшна. И даже като влезе някоя баба пенсионерка, тя като чуе запуши ушите и излезе. Т.е. Излез. Тоест, ще спасиме 200, ама 50 ще ги загубиме. Силата на Бога не е в шума. И тогава Святия Дух ми каза, моята сила не е в шума. А даже се казва, мълчете пред мен, бъдете тихи. И там е силата на Бога. Тоест, сестри и братия, когато хвалиме Бога Демоните също слушат. Те знаят, когато крещиш, но не вярваш, но те знаят, когато ти си в такова топло отношение към Бога и демоните бягат на момента, когато Го хвалиме. И това е тайната. Обикновено в Новия завет, това е в Новия завет, не еврейските хваления са станции в Стария, станции може да се танцува и в Новия, но в Новия завет хвалението и поклонението е толкова нежно трябва да бъде. Защото Святия Дух, с който всички ние сме кръстени, е много нежен. И колкото по-нежно го правим спрямо Него, Той толкова ни изпълнява с Неговата любов. Те, то става взаимна двустранна връзка. Разбирате ли? Така че това е тайната и начина. Има още да се говори много, няма да ни стигне времето. Има заповед в последния стих в Откровение 19.5, заповед от Небето. Вижте какво се казва там. И тя е следната ако може да го отвориме, в Откровение 19, 5 стих се казва следното. Аз ще ви го прочита. Между другото, това е точно момента, малко преди да дойде второто пришествие. Скоро ще изучаваме, интересно ли ви да изучаваме милениума? Хиляда годишно царство има толкова много неща, които ще станат тогава и са написани в Библията. Аз ще ви ги извада почти всичките и ще си ги припомним и какъв ще бъде живота тогава. И Ни ние трябва да сме подготвени, нали така? Да се подготвиме. Тук за земния живот се подготвяхме толкова години и пак ние вече сме готови и го живееме. Докато там ще трябва да, така, да разбираме какво то ще се случва и да може да казваме на другите. Вижте тук какво се казва в пети стих на Откровение. Следното. И от престола, каза, излезе глас, който казваше, хвалете нашия Бог, всички негови слуги, вие, които му се боите, малки или големи. И по-нататък ще си каза, и чух глас от много народ, които са пред Божия престол, глас от много води и глас от силни гармежи, които казваха Алелуя, защото Господ, нашият Бог, се могъщия царува. Нека се радваме и нека се веселиме и да отдадеме не му слава, защото дойде сватбата на Агнето и неговата жена се е приготвила. Вижте кой момент е това. Заповед от небето да хвалят всички Бога. Значи сватбата на Агнето, Агнето е Исус Христос, невестата кой е? Това сме ние, аз и вие и всички църкви по света си спасени. И неговата невеста се е приготвила и преди свадата, вижте какво тържество към Бога, заповед от небето да хвалят Бога. Неговата жена се е приготвила, на нея се даде да се облече в бял и чист висон, защото висонът е праведните дела на светиите. Значи това е облеклото на невястата. И се казва в по-надолните стихове, блажените които са призвани на сватвената вечера на агнето, после казва, тези думи са верни и истинни Божии думи. Аз паднах, казва Йоан да се поклоня на ангела. Той ми каза, не дей, аз съм съслужител на тебе и на братите, които държат свидетелството за Исус. И след това вече, значи тук е тържеството преди сватбата, ние това ще го разлежаме с подробности по-нататък в следващите служби, но тук след това, казва, той видях небето отворено, ето бял кон, и онзи, който яздеше на него, се нарича верен и истинен, идва на земята вече с невястата. Това е много силен този момент на 19 глава на Откровение. Значи, преди да невястата вече се намира в небето, тя е там и ще се. Е, не мога да кажа се омъжва. Как, как да го кажем това? Защото Исус не е мъж, нали? Той е Бог. Той ще се съчетава с Бога по някакъв начин. Но, понеже невестата е огромно количество хора, т.е. ще има сватба. И преди сватбата е голямо тържество. Всички заповед да хвалят Бога. И представете си, аз и вие, ние ще бъдем и там. И ще вървим в тази церемония с стотици хиляди хора. Исус там, той ще ни се радва, щастлив. Младоженеца винаги с любов чака на нали така? Така че, това ти първо ни предстои. И има заповед, сестри и братя, от небето да се хвали Бога. Хвалете Господа за мощните му дела. Той царува, Той управлява и така нататък. Така че имаме още друг път, ще говорим пак за тая тема. Други такива моменти има в цялата история на Библията. Хората хвалиха Бога и се оправяха нещата. Винаги има практическа страна с нашото хваление. Освен, че ние се наслаждаваме. И дори да не можеш много да пееш, нямаш голями таланти, но имаш сърце и ти пееш на Бога колкото можеш и, и ти усещаш как силите на Господа, благословените на Бога, почват и тръгват върху твоя живот. Само за това, че го хвалиме. По нашия начин, по естествен начин. Казах ви, няма нужда от някакви демонстрационни крещяници, виканици като луди, някои служители, те съвсем не знаят къде ще отидат. Присъствието на Исус е толкова тихо и приятно. Какво има да крещиш? Ми ти ще го оскърбиш и то ще се вдигне. Но въпросът е следния, че в случая, когато четахме за Соломон, всички затръбиха тия 1500 души оркестър певци и изведнъж Божията слава слезе в събранието. И затова, когато има хубаво хваление, и целта е наистина да се хвали Бога и с чисти сърца Бог напълва с благодат хората, които присъстват. Амин! Спираме до тук, сестри и братя, за да не ви отнемам от времето. Има ли някой нещо да допълни, да попита или да каже, ако иска, или да каже нужди, примерно, за които да се молим и тази вечер?